Здравейте, ние сме на отбор Реалистик. Аз съм Ленимир Здравков, операторът на презентацията на Александър Джурекус и Ноктай Халилов. Нашия проект се казва Прости правила за по-добра земя. Участва в предизвикателството Our Planet, Our Home. И след последното представяне може да влезе като информационната кампания на колегите с проекта за дрона. Основен въпрос, човешката дейност проблемна ли е? Тук са показани основните екологични проблеми, които са в последствие на ежедневната човешка дейност. Това са замърсяването на въздуха, почвите и горите, както и замърсяването на водите. Грозни картини. Както се вижда, вече има последици от човешката дейност, като в България вече има случаи на преждевременна смърт от замърсяване на въздуха. Също така смогът над големите градове, главно отново се предизвиква от човешката дейност, именно автомобилният транспорт. По-малко от 3% от горите са останали без съществена човешка намеса. Както се вижда, 85% от речните води са замърсени с промишлени отпадъци и 70% от селскостопанските земи са увредени, пак от човешка дейност. Важно е в ние хората като цяло да осъзнаем проблемите, сериозността на проблемите, които съществуват в екологичен план и това, че те водят началото си от нас. И когато ние се запознаем по-подробно с тези проблеми, ние ще разберем, че всъщност това вече директно нашите действия относно природата директно въздействат върху нашето съществуване като същества. Каква е нашата идея? Нашата идея се състои от 4 прости стъпки. Първата е ежедневно или редовно осведомяване на хората с последиците от техните действия. Как вредят върху природата. Чрез това осведомяване целим замисляне и по този начин да въздействаме на хората. Като успеем да променим мисленето на всеки един човек, това би довело до голяма промяна в всички хора и би подобрило екологията. Реализирането на идеята ще стане чрез изпращане на послания, които не са точно сухата статистика, например не са изсечени еди колко си декара гори. Нашите послания, например, могат да се визуализират на пътни табла, като показаното на снимката, на LED екрани. Обновяването ще става чрез съдействието на изчислителни институти, неправителствени организации и дори държавни ведомства. Също можем да поставим нашите послания на различни артикули, като например опаковки, бутилки, вече издадени вестници и списания. Участието на големи компании, концерни също ще допринесе за достигане на информацията до по-голям брой хора. Както виждате на екрана, това са примери, чрез които нашите послания достигат до хората. Част от посланията, с които ще заинтригуваме хората, ще бъдат от вида на увеличаване на разделеното събиране на отпадъците само с 10%. Ще намали емисиите на въглероден двуокис с 4 милиона тона. Или друго интересно, 20% от вредните емисии в Европейския съюз се причиняват от домакинствата. 70% от домакинската енергия се харчи за отопление, 14% за затопляне на вода и 12% за осветление. Използването на частна кола добавя още 10%. С такива съобщения ще бъдат запознавани редовно хората, с което се надяваме да променим мисленето. Това беше презентацията на нашия проект. Благодарим ви за вниманието. И ние благодарим. Въпроси от журито. Аз си мисля, че може би бизнес анализатора ще има. Отново интересен проект, представен от вас.
Моят основен въпрос е по какъв начин сте предвидили да бъде финансирано реализирането на вашия проект. Тъй като идеите, които изложихте преди малко, изискват не малко финансова нужда. Ами, на реализирането на един източник е, например, действащите в момента евросубсидии. Тъй като предположихме, че може да има и държавно участие след което да актуализира информацията на пътните табла, може и държавата да участва с субсидиране. Компаниите, които участват, също могат да допринесат, защото по този начин и те ще се облагоденстват от идеята. За имиджа на самата компания би боляло добре. Да. И ако мога да се позволя още един въпрос, тъй като предполагам сте направили добро проучване, запознати ли сте с реализиране на подобни проекти в държави на запад от Белград, както аз им казвам? И ако е реализиран подобен проект, има ли е той някакво влияние върху начина на мислене на населението? И, за жалост не се запознахме има ли вече реализирани такива проекти. Благодаря. Предвидена ли е някаква методика, методология по-скоро, чрез която да се оцени какво въздействие оказва, в смисъл ако се стигне до реално прилагане на проекта, да се оцени какво въздействие се е получило в резултат от прилагането му? Ами, едно пасивно такова оценяване може да бъде, за пример, с актуализиращата се информация. Например, ако тази кампания наистина има такова въздействие, при актуализация на информацията вече ще се вижда прогресът, който е направен. Моят въпрос беше също подобен. Само, че имам и друг въпрос. Мислили сте, там горе-долу мога да го сравня с кампанията за против тютюнопушенето, където на всяка една кутийка, нали, стои този грозен етикет. Само, че човешката психика е малко по-странна. И имате ли някакви идеи за по някакъв начин насърчаване, защото вашите съобщения, вашата информация, тя е стойностна, нали, като цяло, но много трудно по някакъв вашето внимание на хората изобщо да я осъзнаят като идея. По какъв начин може това нещо да се усили или може би да се вкара някакъв вид въздействие, игра, може би, или нещо от сорта, не знам. Геймификейшн, казват обикновено. По какъв начин може да засили това внимание? Един от начините, по които можем да го засилим, е така нареченото използване на психокомплекси, които, ако мога така се изразя, пипват едни струни на човешката душа и ги карат да се замислят. Това е в случай, че прочетем съдържанието, т.е. възприемем съдържанието. Какъв е начин да ме карам да го прочетем, това е да го възприемем съдържанието? На сила няма как да ме караме човек да направи нещо. Точно така. Не на сила, но има възможности, с които може да се провокира това нещо. Някои от тия възможности са примерно с програми за някакъв вид възнаграждение. Нали? Когато направите нещо по въпроса на възприемане, като информация да се отбележи, по този начин може да получите обратна връзка, индикатори за въздействие и така. Той само по себе си е ясно, че това, което ви предавате като информация, е важно и необходимо да се прочете, но човека много трудно да прави това нещо. Трябва да има някакъв външен елемент, който да го накара да го направи това нещо. Това е, със съжаление, така, аз не казвам, че... Така е, съгласен съм, но се надяваме човек, като види промяната и дадено място, дадена поляна, на която му е било приятно преди години и в момента е мръсна. И след тези съобщения, след известен период от време, самата поляна пак е същата, която е била преди време, че това ще му промени самото мислене и ще действа.
вие предвиждате тези надписи върху, казахте, върху опаковки, торбички, бутилки, евентуално не е ли по-удачно това да се комбинира надписа с някакъв материален стимул, за да накарате хората да ги връщат, примерно, да се събират и да се връщат тези бутилки, които не са разградими или нещо от опаковки. Нещо в този дух или не сте мислили как би могло да се реализира? Ами за сега акцентирахме върху разделното събиране, но за връщане не сме мислили. Защото знаем, че в Европа, примерно, кенчетата и пластмасовите бутилки са доста скъпички. В смисъл, купувайки си напитката, може да се каже, че по-голяма е цената на опаковката. Но пък това стимулира хората там да си събират опаковките. Почти навсякъде има автомати за връщане и да си ги връщат, което, освен, нали, надписите, нещо подобно също би било удачно. Не знам... Вече разсъждавайки от позицията в България или Европа или някъде другаде, как би стоял въпроса? Както споменах в началото, нашия проект е по-скоро информативен и може да се използва като информационна кампания на друг проект, който да предлага, например, финансово възнаграждение или други. Въпроси от Джорджито други? Повече като препоръка. Доколкото повечето хора сме запознати, човешкият нрав и навици доста трудно се променят, когато човек е достигнал до една определена възраст. Затова моята препоръка като цяло е да се насочите към подрастващите, към децата, които от доста рана възраст трябва да са наясно с тези проблеми и това тяхната дейност и съществуване на земята до какво води. Това е повече като препоръка, тъй като вашите послания, поне според мен, са към вече готови и изградени хора. Мерси. Благодаря. Ако няма други въпроси от журито, въпрос от публиката. Публиката е активна днес, сега трябва да продължи така. Ако няма, ще благодарим на екипа.